дам $40. Писах им да ми дадат код и нещастниците, братле, ми биха игнор да се оправят. Да се оправят, няма да дам пари за мършавата им игра. Аз ще се кача на горния етаж. Не, даже ще седа на междинния по-добре. О, о май, о, о. Леле, не много добре седа и на междинния. Един пич тежко се телепортва. О май! What? Умря ли ти съм уби? Гръмна си колата, която е била пред теб някъде и дам. Да, знам. Рипскинс! Рип! Рип! О, то пич помета всички, но не и мен. Обичам те, брат. Чакайте да намаля играта, защото е много, много силна. Трябва да намаля. Вау. Не, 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 не! То тежко ме прегаза. Че като игра не мога да сесна сетингите. Не мога. А, е, саш, е, са, е, е, са, ето. Увеличавам басето. Така. Сенце. Я кажи нещо, Васе. Права. Уху! И не стигна думите. Ха, на къде сме? На къде сме? О, май факинг гот. Уу, той е фара ги размаза. О, сгази ги яко, брат! Сгази ги яко, брато! О май фък! О, о! О май добре! Не, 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 не! О, сгазиха ме тежко! 574 Green Bear. Не, умрях! Фълнове аз! Знаеш ли, кой ме зареби да гледам Overwatch? Кой? Не се ебавам! Копале Тим да Татман, братле. Колкото и да го хейтвам, бате, то човек като гледам как игра Overwatch, колко му е чил стрим, аз направо се размазвам. Чичо Тим, бат. Направо се размазвам. Сън ще има след малко, само да довършим това. Топич умря. Преди да е тръгнал. Браво. О май фък. Ама той ме прега... Ама не така... Ама не така... My fucking... Братле... Пребиха ме! Защото това е единственият такъв потник, който има. Оу! Тежко! Това ще го, това ще го спечелим, това ще го спечелим. Тежко, бата. Тежко. Тежко. Това трябва да го спечелим. Абе, шало ли ти колко фолуъра имаш, бе? 25 000? Дейм, пичове! Шадова, това е един... Ама той скоро ще ме настигне. Ти ако стримваш постоянно, ако всички хора на YouTube дойдат... Брато, аз почти съм на 30 000 и с днеска хората ето фолонаха май-май. Скоро-скоро. Нубе, как е тръка на... Нубе, как играе тръка мулти? Ами, сваляш си и има един такова. Матч ли беше? Какво беше? На мен ми е много приятно на стрима ти. Радвам се мен. Радвам се, братле. Днеска почти си изпуснах нервите. Значи между другото, ние с Shadow мога да вземе да цъкнем някакъв Overwatch. Не знам, ако той иска някакво време. Много ми е забавно. Е така да се фанеме, да дигнем левел, трябва да... Е така директно да се пусна в това. Ама те много говорят в... кажи го, бе. Сещаш се, братле. В смисъл, в компетитива е много кенсър. Трябва да видя точно. Ще инсталирам до вечера. Обаче не искам, защото искам да го тествам за гейминг. Мисъл, е така искам да си цъкам на него. Иначе това аз да си размена нещата, аз буквално трябва да си взема 3 дена почивка, защото сетъпа ми е толкова сложен, че аз трябва да реинсталирам всичко. Мисъл, това ще бъде много откачено. Да, ти особено с тази записвачка. Ма човек, той е лудница, бе, братле. Смисъл, той е лудница. Аз едното имам. Едно... Какво имаш? Става просто с кепчер картата, ли? Да. Razer Ripso. О, да, е ясен. Че Razer-а ми го дадоха. Ама въпросът е, че... Принципно... Защо ми обраха лайката? Ако те ударят два пъти, смени си колата, повечето пъти удара толкова ти пак ръвта. Ясно.
Това пич много лагва. И хубаво е, че има хайпер трейдинг. Ох, и Twitch ли се продаде на рекламите? Какви реклами, бе? Рип. Това ще го спечелим според мен. Излизат и две реклами от два дена. Между другото, ние като стримъри не можем да спрем рекламите, разбирате ли ме? И не знам Shadow колко пари е направил от реклами. Аз мога ви кажа, че от реклами не се вадат пари, обаче не, като пуснаха American Gods, като пуснаха, имам $30 от реклами. Буквално е така за... Ами защото... Принципно с... Както пусна? Твоите... С моите 100-150 човека, 200 вратле преко сило, имам по няколко цента от реклами. Въпросът е, че като пуснаха American Gods, сещаш ли се, CPM е много висок. Mm-hmm. И имам мега много реклами. Е, не мога да го оцеля ли, бе? Пичове, днеска в канала ми пуснах една, не знам, Shadow ли дали си я взел, Reigns се казва играта. Спонсорирана игра, трябваше да си я купя. 3 лева струва в джип, в Google Play. Брато, нямаш идея колко як тая игра. Мисъл, аз legit я играя, като тя е спечелила наградата за най-добро RPG Google Play. Уникална е, брато. Brutal shit. Много яка. Много яка. С колко години разлика имаме с брат ми? 9. И как той умря, бе? Абе, чувате ли Хекса, бе? Е, оставай да не ме. Играта се казва Reigns. Виж ми е в канала, ме. Играта се казва Reigns. Ти изтегли фри, не знам, брато, ама играта е мега яка. Reigns е много добра игра. Как не успях да го целя? Абе, не знам какво се случва тук, всеки гърми просто. Ужас. Валка, благодаря ти за хоста, мен. Валка, доста живи са останали. Те вече май не останаха, коли да си ги сменят. Ей, дай! Леле! Абе, брат ми жив ли е, бе? Да, бе, жив е, тука се опитам да го гръмна. Нема да гърмиш, брат ми, е! Нема да гърмиш, брат ми, ще ядеш. Е, тук ще обаче го отдумнаха. Остана един, е, печелим го. Няма такива неща. Печелим го, стана само един. Диди, на теб ти благодаря за хоста, мен. Какво ти мнението за GTX 650? Ми, бива. Няма Discord, между другото, с Twitch апа сме. Просто човека, който ми прави дизайните, аз всъщност мога да го сложа и сега, знаете ли. Welcome to my Twitch app server, чакайте само да погледна. Просто трябва да го смена, пичове. Ех, не ме стреляй, бе, човек, бе. Ай, някой се самоуби, браво. Двама се самоубиха от нашата. О, боже. Скоро, ей, такова нещо ще има под стрима ми. Чакайте сега да ви покажа. Ей, такова нещо. Fuck it. Ще има под стрима ми. Като Чичо Содата, бе. Той Содата има такова много ме кефи. В смисъл, yes! и това нещо ще се върти. И това е? Раунд Твинър. Всъщност са повече. Абе, чакай, бе, ние в състезанието ли сме? Какво ста? Да. Лека, мен. Лека, вас, Валка. Най-накрая ще успея да се скача от първи път на фейл. Защо никога не успявам да се скача от първи път, бе, да фак? Абонирайте се за канал ми, Бог. И Бог. Как го прочета? О! Добре. Добре. Не.